Здравейте, прекрасни хора! Да, всеки един човек, независимо колко е положително настроен, независимо колко е толерантен, спокоен и внимателен с другите, колко е деликатен и мил, всеки един човек така или иначе се случва да изпада в някакви ситуации, да влиза в някакви конфликти и да попада в среда, която е не много приятна, не много приятелска и по-скоро конфликтна и притеснителна, отколкото приятна. И това е окей. Всеки човек, независимо колко е спокоен, независимо колко е толерантен, се случва, когато попадне в такава среда, да се поддаде на някакви емоции. Дори да се поддаде на емоции, които той усеща, че не са присъщи за него. Понякога дори, когато сме в такава среда, когато сме поставени в някаква екстремна ситуация, понякога дори е добре съзнателно да не искаме да оставаме спокойни и толерантни. Има едни моменти, в които е много важно да се реагира, да се направи някаква реакция, така че да можеш малко по малко да започнеш да променяш обстоятелствата и онова, което се случва около теб. Но, днес ще ти дам 5 много важни етапа, 5 много важни стъпки, как все пак, когато искаш да останеш спокоен и когато се намираш в неспокойна среда, когато се намираш в среда, която не е много приятелска, в която наистина усещаш как напрежението започва да се покачва и да се натяга, как да успееш да запазиш себе си спокоен? Защото това е нещо много ключово. Умението и всеки път, когато успяваш да оставаш спокоен, тогава, когато средата около теб е неспокойна, всеки път печелиш. Абсолютен факт е, че ние няма как да контролираме обстоятелствата около себе си. Ти няма как да контролираш всичко това, което идва в живота. Ти няма как да го предвидиш. Няма как да контролираш поведението на хората. И това е абсолютният факт. Всички ще се съгласим с това. Ние нямаме власт да контролираме всичко това, което правят хората около нас, начина по който реагират, обстоятелствата, които се оформят заради подобни реакции и неща. Обаче, ти имаш силата да контролираш своите собствени реакции. Ти имаш силата да реагираш по определен начин на ситуацията, независимо каква е тя, независимо дали ти харесва и независимо дали ти си част от това тази ситуация да се случи. И това е много важно. Много важно е, когато влезем в неспокойна среда, да не се усещаме като жертви, а да поемем отговорност за това, което се случва. Кои са тези 5 етапа, които безкрайно много ще ти помогнат, когато попаднеш в такава среда, да можеш да запазиш твоето спокойствие, да можеш да запазиш твоето хладнокръвие и твоята способност да действаш абсолютно прецизно, отговорно и хладнокръвно и трезво. Защото много често, когато влезем в неспокойна среда и когато и се поддадем, когато тя започне да ни влияе, всъщност ние се разделяме до една голяма степен със способността си да реагираме трезво на тази ситуация, да взимаме адекватни правилни решения към момента, в който се намираме. Започвам с първата стъпка и тя е много важна. Дишай. Много важно е в момента, в който усетиш, че се заформя подобна ситуация, да си напомниш да дишаш. Какво се случва чисто физиологически с дишането, когато тялото бива попаднало в една ситуация, в една среда, която е агресивна? Обикновено, инстинктивно дишането става съвсем плитко, буквално повърхностно. В йога го наричаме ключично дишане, дишане, което е буквално само на ръба, само на повърхността, тогава дишането почти е спряло. Какво се случва, когато дишането спре? Това е един много важен момент, защото когато дишането спре или стане съвсем плитко и едва доловимо, спира притока на кислород към мозъка. Това е момента, в който мозъка спира да получава
кислород, спира да получава ресурс, чрез който да може да работи адекватно. Когато ти спреш да подаваш кислород към мозъка, тогава възпособността ти да мислиш, да взимаш решения, и то точно в такава среда, в която ти е много важно да взимаш бързи решения, адекватно да можеш да анализираш онова, което се случва, когато дишането е намаляло, тази ти способност буквално е сведена до минимум. Защото ти си лишил мозъка от неговата способност да функционира и да работи и да анализира и да следи ситуацията на това, което се случва в нея. Така че първото много важно нещо, за да можеш да продължиш нататък, е дишай. Напомни си да дишаш. Напомни си да направиш няколко бавни и дълбоки вдишания. Така че да възстановиш притока на кислород към мозъка, така че да възстановиш способността ти да мислиш адекватно и трезво. Защото наистина, когато се намираме в такива екстремни ситуации, когато сме в неспокойна среда, обикновено, ако започнеш да наблюдаваш себе си, ще откриеш, че дишането е сведено до минимум, то става плитко, ключично, едва доловимо, почти не се случва процес на дишане. Окей, напомня си да дишаш. Какво е второто нещо, което трябва да направиш, когато си в такава среда? Да започнеш да наблюдаваш тялото си. Да започнеш да наблюдаваш сигналите, които ти дава тялото. Защото освен, че дишането става плитко и ключично, освен, че спира потока или притока на свеж кислород към мозъка, тялото започва да ти дава едни много специфични за всеки един човек сигнали. Има хора, които усещат как юмручетата им започват да се свиват и това се случва абсолютно инстинктивно. Има други хора, които много силно пристягат ето тук тази долната челюст и много силно напрягат тези мускули на долната челюст. Има хора, на които сърцето им започва да бие много по-силно. Има хора, които ги пристяга в стомаха. При всеки един човек реакциите са много различни. Много важно е в такива моменти да започнеш да наблюдаваш тези реакции, да наблюдаваш себе си, да започнеш да опознаваш физиологията. Как физиологията реагира на тази неспокойна или стресова среда, в която си попаднал. Когато започнеш да изследваш твоето тяло, твоите реакции, начина по който твоето тяло рефлектира спрямо тази неспокойна ситуация, в която се намираш, следващите пъти ще ти е все по-лесно да разпознаваш тези сигнали на тялото, дори още преди те да са произвели емоция. Когато откриеш кои са нещата, които са характерни за теб, когато си в напрегната среда и когато започнеш да наблюдаваш тези реакции, когато започнеш да разпознаваш, защото тялото започва да ти подава сигнали. И това се случва, само че много често, когато ти си в такава ситуация, изобщо не можеш да стигнеш до там, че да осъзнаеш кои са сигналите, които ти изпраща тялото. Тялото много-много преди да реагира, ти изпраща сигнали, че нещо се случва и че нещо не е наред. Наблюдавай какви са сигналите, които са характерни за теб, за твоето тяло. Какво се случва вътре в теб? Освен, че дишането се променя, кои са онези реакции, които ти подава тялото като сигнали? В началото ще ти е малко по-трудно да ги разпознаваш. Малко по малко обаче ще усетиш как ще започнеш да улавяш в много-много ранна фаза тези сигнали, които ти подава тялото, а това ще ти помогне да стигнеш до следващия етап или третият етап. Назови. Назови. Назови начина, по който се чувстваш. Назови емоцията, която започва да те владее в този момент. Опитай се да я назовеш. Опитай се да я разпознаеш и да я назовеш. Бъди откровен със себе си и си кажи мислено. В момента съм бесен. В момента съм гневен. В момента се изпитвам много силно чувство за вина. В момента ревнувам. В момента мразя. В момента завиждам. В момента усещам как съм хейтър и не харесвам всичко, което има и което се случва около мен. Не харесвам тази ситуация. Не харесвам начина, по който се чувствам. В момента, в който, и това е третия много ключов етап, в момента, в който ти успееш да назовеш
емоцията, която те владее. В момента, в който успееш да я вербализираш, да я осъзнаеш, да я назовеш, да я формулираш, в момента, в който просто си кажеш: аз съм бесен, аз съм гневен, аз съм супер ядосан на този човек или на тази ситуация. В момента, в който го назовеш, мислено, разбира се, не е нужно да отиваш и да казваш на хората всички тези неща, които са вътре в теб. Просто не е нужно. В момента, в който назовеш вътре за себе си, 50% от силата на емоцията ще намалее. 50% от силата на емоцията ще спадне. Много ми се иска въобще да не ми се доверяваш просто така, а да започнеш да опитваш. В момента, в който усетиш, че си подвластен на някаква ситуация, дишай, разпознай сигналите, които ти изпраща тялото, и назови. В момента, в който назовеш тази ситуация, от пика на емоцията, която те владее, този пик ще спадне до средата, дори може би и още по-малко. В момента, в който осъзнаеш коя е емоцията, която те владее, ти вече няма да бъдеш подвластен на тази емоция. Тя вече няма толкова силно да влияе на тебе. Той е като да играеш на криеница с едно дете. В момента, в който ти намериш детето, играта вече е приключила и тя вече изобщо не е толкова интересна, колкото е била преди малко. Интересното на цялата игра на криеница, когато играеш с дете, е момента на търсене. Това е същото с емоциите. В момента, в който ти назовеш емоцията, разпознаеш я и я признаеш пред себе си, тя е спаднала наполовина. Когато емоцията спадне наполовина, когато ти си продишал, тогава способността ти да вземеш адекватно решение и да реагираш прямо начина, по който ти желаеш да реагираш, се увеличава няколко пъти, увеличава се многократно. Така че много важно е да се научиш да разпознаваш емоцията и да я назоваваш. Назови. Това беше третият етап. Четвъртият етап в целият този процес: как да останеш спокоен в неспокойна среда, е да поемеш отговорност. Не да побързаш да се почувстваш жертва на тази неспокойна среда. Не да побързаш да се почувстваш жертва на ситуацията или човека, който те е въвлякал в нея. Знам, че това е най-лесният вариант. Да, той ме въвлече. Да, тя ситуацията е такава, затова аз реагирам така. Той човека по последния начин постъпи с мен, затова се чувствам по този начин. Да, окей. Ситуацията и ти сте две различни неща. Ситуацията е нещо, което ти не можеш да управляваш. Начина, по който хората действат спрямо теб, са нещо, което ти не можеш да управляваш. Ти не можеш да влияеш на тази част. На тази част от пъзела. Но ти не си жертва. Ти можеш да взимаш решения сам за себе си. Как ти да отреагираш на тази ситуация? Как ти да върнеш енергия към тази ситуация? Ти не си жертва. Поеми отговорност и си помисли следното нещо. За да си въвлечен в тази ситуация, за да се случва подобна ситуация в живота ти, за да реагира определен човек по точно този начин, който те кара да се чувстваш така, ти по някакъв начин си го привлякал в живота си. Има нещо, което си излъчи от теб, което е привлякло тази ситуация да дойде в живота ти точно по начина, по който тя се е появила. Помисли върху това, поеми отговорност. Ти не си някаква жертва, която буквално се мята и се движи в различни посоки, абсолютно нестабилно, в зависимост от ситуациите и хората и начина, по който те се случват на теб. Да, те са едната страна от уравнението, но в другата страна от уравнението стоиш самия ти със своята отговорност за твоите действия, твоите решения и начина, по който ти откликваш на ситуацията. Имаш ситуация, имаш и теб и начина, по който ти откликваш на тази ситуация. Имаш ситуация, имаш и теб и твоето право как да реагираш на тази ситуация и дали още да реагираш на тази ситуация. Защото всеки път,
когато успееш да останеш спокоен в неспокойна среда или ситуация, печелиш. Да, може би в началото няма да ти се получават нещата. Да, може би в началото ще усещаш как ти реагираш абсолютно първосигнално, абсолютно спонтанно, абсолютно инертно. Ситуация, реакция, ситуация, реакция, ситуация, реакция. Но малко по малко ще осъзнаваш, че ти, поемайки отговорност, имаш правото да се дистанцираш. Имаш правото да реагираш по твой собствен различен начин. Имаш правото да взимаш решение как да реагираш и дали да реагираш на това, което се заформи и се завихри като ситуация. Ти си част от тази ситуация. Ти имаш правото да вземеш решение. Ти имаш правото. Използвай това право. Дали да реагираш и по какъв точно начин да реагираш. Ситуацията е едната част от уравнението. Ти стоиш в другия му край. Ти не си просто някаква жертва, която се мята в различни посоки, в зависимост от ситуацията и вихъра го носи в различни посоки, в зависимост от ситуацията. Ти имаш правото да реагираш по начина, по който сметнеш, че това е най-правилно към момента. А ако почувстваш, че към момента е добре да реагираш и да реагираш с емоция и да реагираш с някакъв вид негативизъм, защото в този момент имаш нужда да поставиш някаква граница, имаш нужда да кажеш не, тогава имаш правото да постъпиш така, но постъпи осъзнато. Постъпи с правото си на свободна воля. Упражнявай правото си на свободна воля. И петият етап, петият елемент от това е да вземеш решение. Да вземеш решение. Вземи решение. В каквато и ситуация да попадна, каквато и да е средата около мен, както и да реагира човека срещу мен, независимо дали той е прав да реагира така или не, независимо дали аз съм прав да реагирам по мой начин или не, каквато и да е ситуацията, в която да попадна, аз имам правото да взема решение. Аз имам правото да взема решение. Да реагирам по начина, по който намеря за добре. Аз имам правото да взема решение. Дори всеки път, когато попадна в негативна ситуация, да се опитам да извлека доброто от тази негативна ситуация. Да си задам въпроса, защо тя е дошла в живота ми. Да си задам въпроса, с какво аз съм я привлякал. Да остана спокоен. Аз взимам решението да остана спокоен, дори когато ситуацията около мен или обстоятелствата около мен са неспокойни. Аз имам правото да взема решение и аз взимам решение да остана спокоен. Взимането на решение е един толкова ключов момент. Това е едно много силно штракване, един много преломен момент, в който ти осъзнаваш, че имаш правото да останеш спокоен, дори когато се намираш в неспокойна среда. Ти имаш правото да избереш как да се чувстваш, дори когато средата около теб е неспокойна. Ти имаш правото да потърсиш спокойствието някъде дълбоко вътре в теб. Ти имаш правото да стъпиш на спокойствието вътре в себе си. Ситуациите около нас са безброй. Когато човек се движи през живота си, той няма как да предвиди всички онези ситуации, събития, конфликти, които биха могли да се случат в живота му. Няма как да ги предвидиш, няма как да знаеш, няма как да контролираш събития, които се намират извън теб. Но имаш възможност, имаш правото да контролираш начина, по който ти реагираш на тези събития, които се намират извън теб. Ето това е твоето право. Събитията, те не подлежат на контрол. Хората и начина, по който те възприемат света, не подлежат на контрол, особено на твой контрол. Знам, че си се опитвал да контролираш хората и събитията около теб. Знам, че си правил невероятно големи опити в тази посока. Знам, че си напинял всякакви мускули в тази посока. И аз съм се опитвала да го правя. Разбира се, това е първото нещо, което човек се опитва да направи. И знам, че със сигурност си стигнал до един абсолютно категоричен извод. Няма как
да контролираш ситуациите извън теб. Единственото, което можеш да контролираш, това си самия ти. Това е твоята реакция, твоя отклик на това, което се е случило. Много ми се иска да забележиш нещо. От доста време вече сме заедно, от доста време си пием кафенцето всяка сутрин заедно и вдъхновяваме началото на деня си, за да преминем през него с едно малко по-различно отношение към нещата, които се случват. И може би се забелязал, че аз съм човек, който почти не използва думата контрол. Аз не харесвам думата контрол. Аз не обичам нещата да бъдат контролирани, защото контрол вибрира в нискочастотния регистър. Контрол означава напрежение. Контрол дава едно супер напрежение. Контрол вибрира в супер нискочастотния регистър. Аз много рядко употребявам думата контрол. И ако някога употребявам тази дума, то е свързано единствено и само с това да упражняваш някакъв вид управление, менажиране на самия теб. В никакви други случаи. Всяка една трудна ситуация, всяка една конфликтна ситуация, всяка една ситуация, която е неспокойна, тя идва за да ни научи на нещо. И ако ти успееш да научиш от такава ситуация, ако ти успееш да вземеш най-доброто от такава ситуация, ако ти успееш да осъзнаеш твоето право да реагираш по определен начин или да не реагираш на тази ситуация, ако ти успееш все повече да изследваш себе си, да изучаваш твоите собствени реакции и твоята способност да не реагира, когато прецени да не реагира, ако ти научиш най-доброто от дадена ситуация, значи си спечелил два пъти. Не можеш да контролираш външните обстоятелства, но всеки път, когато се поддаваш на външните обстоятелства, ти влизаш в нискочастотния регистър. А когато влезеш в нискочастотния регистър, ти привличаш още такива нискочастотни неща, които да дойдат в живота ти. Или казано с други думи. Колкото повече се поддаваш на такива неспокойни конфликтни ситуации, колкото повече реагираш супер емоционално и спонтанно, толкова повече такива ситуации ще идват в живота ти до момента, в който се научиш да започнеш да упражняваш леко управление, леко менажиране на това, което се случва вътре в теб. В момента, в който започнеш да следваш тези пет етапа, за които си говорим днес, ще видиш как малко по малко тези конфликтни ситуации все по-малко ще те навестяват в живота ти. Те по-скоро ще бъдат изключение, което да ти напомни как все по-добре се справиш с себе си, отколкото нещо, което да се случва отново и отново и отново в живота ти. Напомням ти отново тези пет етапа. На първо място, дишай. Дишай. На второ място, започни да изследваш сигналите, които ти подава тялото. На трето място, назови. Назови емоцията, която те владее. Назови емоцията, на която ти си подвластен. Четвърто, поеми отговорност. За да има тази ситуация там, в твоя живот, за да е възникнала и да се е появила, ти си имал нужда от нея. Ти си я привлякал, така че да научиш нещо, което е ценно за теб. И пет, вземи решение. Каквато и да е ситуацията, вземи решение да упражниш правото си да останеш спокоен. Каквато и да е ситуацията, вземи решение да упражниш правото си да останеш спокоен. Всеки път, когато оставаш неспокоен, когато оставаш спокоен в неспокойна среда, ще се усещаш все по-щастлив, все по-горд от себе си и все по-удовлетворен от мъничките стъпчици, които предприемаш в тази посока. Пожелавам ти точно това да е нещото, което да се случва с тебе. Все повече пъти да улавяш, че оставаш спокоен, оставаш центриран, оставаш вътре в себе си, оставаш в сладостта
на твоя собствен център, дори когато се намираш в неспокойна среда. И всеки път, когато се случи така, че да бъдеш въвлечен в такава неспокойна среда или взаимоотношения, ти ще си спомняш тези пет много ключови етапа. Много бързо ще преминеш през тях, след което ще изпиташ истинско удовлетворение от това, което си успял да направиш. Всеки следващ път, малко повече. Всеки следващ път, малко повече. И така, докато наистина усетиш, че ти имаш правото да управляваш себе си, ти имаш правото на твоята реакция спрямо ситуацията. Не си длъжен да бъдеш въвлечен в нея емоционално. Сега се усмихни. Позволи на тая медена енергия лекичко да се влее в тебе. Почувствай колко е хубаво, че още много неща предстои да учим заедно, да шлифоваме вътре в себе си, да премахваме още едни такива малки ръбчета, които така или иначе всеки един от нас има в някакъв аспект. Да, имаме още много, но сме на пътя. Да, имаме още много, но толкова много неща сме успели да свършим със себе си. Почувствай, че ти предстои един слънчев ден. Събуди слънцето вътре в твоите емоции, събуди слънцето вътре в твоите мисли и почувствай, че ти предстои да изживееш един магичен, дъгичен и много вълшебен ден, защото животът е меден и истински прекрасен. Вълшебен да бъде денят ти, скоро!